Честита нова година, драги приятели! Начинаеш ютубър. Първите минути след новата година ще пробваме банкомат. Дали пуща евраци. Я да видим сега. Аз даже нямам пари в картата, ама нека да видим. Така. Кода не знам. Пускаме. Така. Изчакваме. Да кажем 20 евро. И сега тук. Така. Добре, айде. Ще ни вземат парите. Както винаги в България. Комисионче. Така. О! Пущаме евро. Дай карта обратно. Честито.